Дойдох тук през 1990 в Англия. Всичко, за което мечтаях, когато напуснах България, се изпълни в Америка. И нищо надалече не ми харесва. Ти си казваш филм, пък обичаш България, как така, нали? Ами, аз там съм роден, какво да обичам? Гърция. В едната ръка съм с куфар и раница, а в другата ръка държа гайдата. И вече тъпна целя в очаквания, нямам търпение да стъпя на българска земя. Това е моя билет. Представете ли си, в една циганска махала от 33 години в Англия отивам в една циганска махала в Бургас. Казвам се Георги Мангов. Обикновено се обръщат към мене с Джордж Мангов. 1 километър караш на мигач лев. Ага. И ние пазим дистанция. Моят доход е в горните 5% от американското общество. 3,50, то е даже по-малко от $2. То тук е по-скъпо от Америка. Казвам се Невена. В чужбина заминах преди 13 години и не съм се прибирала в България. Пенсионерите сте виновни по принцип за населението на България. Виновни сме. Защото като видите кебабчета и 50 лева и вървите да гласуват. Да. Аз никога не съм искала да заминавам от България, просто се наложи. Менталитета, народосъзнанието много ми липсва. До физическа болка ми липсва. Не чакахте ли? Хайде, малеле, мъму, да живеяме. Аз съм Криси. Българин, завръщащ се от чужбина. Ромската махала, село Оризаре. И тук ще бъде моята база. И всички ме предупреждават, но аз не съм родена вчера, дето викат. Бях самотна майка, бях наркоман. Ще помогнем на тези хора. Машалла, виж какви хубави работи правите. Аз съм Фими Мамов. Етнически ние сме помаци. Живея в Холандия от 2 години и тази година се прибирам да реализирам мечтите си. Нали, горбета не значи имиграция. На горбет се отива, работиш, научаваш, правиш пари и се връщаш в България, за да се развиваш тук. Това нещо има смисъл. Всичко ще трябва да се прави. Планът е да стегна една къща, в която никой не е живял от 15 години. И да направим програма за интегриране. Ето, това е местната църква. Чисто новичка, сега поговорих с пастор Ангел и иска да работим заедно. Повярвайте ми, нито една държава в света няма такава всеобхватна администрация, за да покрие всички проблеми едновременно. Сега мисля, че вече е нашето време. Независимо от произход, защото всички сме българи, които сме родени тук. Че той се моли, аз нямам нищо против. Че аз се хръстя, той няма нищо против. Пеша ли дойде до тук? Пеша. На думи всички са патриоти. Големи патриоти. Действителност не. От едно семейство колко човека има навън? Минимум е един. Това е. Той в Германия живее по принцип. Той ли? Но сега се прибра и той си е зоограф. В Германия ли? Не, в Германия съм в друга форма. Сол го разделям с задния пръст. Попитаме да започнем онлайн уроци, защото той живее в Сиатъл. О, добре дошъл. Тук е ежедневие, разбирате ли? Като реши, звънва един телефон, идва гайдара и свири му едно, нали? А там се засилва това чувство, приближава се до родината по този начин. Имам сватба след 2 седмици. Давай! Младоженец е българин, а младоженката е някъде от Латинска Америка. Голям мерак има ли да им се свири на гайда и тъпан на сватбата. За мен най-ценното нещо, което те връща обратно, е твоята идентичност. Тук си истински, тук не се налага по никакъв начин да преиначаваш себе си. Но това е пишещата машинка, това е на баща ми пишещата машинка. Не мога да повярвам. Откъде го извадихте това нещо? Аз съм първото поколение в България, когато персоналният компютър стана достъпен за обикновените хора. Умирах от мъка, обаче как ще му дрежеш кръвцата, като той толкова учение прояви. Много се радвам, майка. Америка обира каймака и то не е от една държава. Ще търся доброволци да ми помагат и аз сама ще си вложа целия живот.
Голяма част от хората са били обединени тогава с една обща цел. В момента на нас като общество ни липсва общата цел. Интересното е, че Америка се смятат за държавата с най-големи свободи. Обаче свободата не означава слободия. Такива хора като нас, които са избягали в чужбина, искаме, милеем за България, обаче реално не правиме нищо. Това много ме боли. Просто искам не само да се върна да живея тук, но да продължа, като се казва, обществената си задача. Да дам нещо, което имам и има защо. Най-големият проблем е, че всеки ти продава рецепта за щастие. Как да успееш? Въпросът е какво е успех? Духа е най-важен за мен. Най-важен е духа на човек. Пълноценно се чувствам. Пълноценно. Винаги ще има съмнения, винаги ще има хора, които не вярват в нашите идеи. И както една много сладка жена ми каза, дързай, дързай. Чудесна дума е.